вълшебно, детство мое, така си ми потребно. Все се мъча света да обърна, бях на отпръчка при теб да се върна. Пак в юмруче дъждив петак да скрия, пак се стучи то да вдигна олелия, пак с пипер да поръся филия от хляба чер. За децата по земята най-хубаво.
Пурпурното цвете е нашето тайно желание. Какво е то и за кого е? Това е ключът на загадката. Мили майки, хайде заедно да проследим и открием тайното послание. Каква е мала детското сърце? Вижте сега. Кой ме учи? Отварям очи. А, това е милата ми майчица. Надвесила се над леглото ми, тя ме мива по лицето. На устните я цъфнала толкова усмивка. Очите й греят като две светли звездици и ме гледа с безкрайна нежност. Колко много обич и каква нежност има гласът на мама. Обвивам ръце около шията й, а тя ме повдига лекичко от леглото. Аз съм вече голяма, но тъй хубаво е в прегръдката на мама. Затварям очи и се сгушвам край топлата й шия. Тя отваря прозореца и с нов слънчеви лъчи нахлуват страната. Отварям очи, поглеждам навън и с простора се гърнат завърнатите ластовички, а на двора бялата кокошка пази излюбените пиленца и те си имат майчица, когато се кушнат под криле и сигурно се чувстват като мен. За две ръце протегнати насреща, земята бих до края свървя. За две очи като дете горещи, аз цялата топлина бих дал. Мамо, гледаш ме
като аз престъпвам прага на дома. Там отсреща нежно махаща ръка. Мама се усмихва, вика ми ела. Тя живота ми е дала и най-ценните неща. За мен опора тя остава и е всичко на света. Еди ръце ми дава топлина, дирide по земята бяла. В едни очи оглежда се света, окъпан от любов голяма. Едно сърце с моето топти, радост болка неотклонно. Глас един вълшебство се таи, да чуя ли го птиченце само. В тез ръце, в тез очи, магия скрита е голяма. Магията на детските ви дни, наречена със име баба. Потоци от нивки, реки от цветя, мирното утро идва тук в песента. Като и пожелаваме на целия свят, все да се радва заедно с нас. Un pasito para adelante, María, 1, 2, 3, un pasito para atrás.